И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Tutorial Channel и в днешния туториал искам да ви покажа как да спрете лага в Minecraft. Първата стъпка е да отидете в Google и да си изтеглите Optifine Mod, който наистина много помага. В смисъл дига ви FPS-а, т.е. кадрите в секунди на български, и лагът драстично намалява. Така. Другото нещо, и много от вас го правят, е да отидете в компютър, в свойства на вашия компютър, така, в допълнителни системни настройки или в Advanced System Setting. Така, изчакваме. Ето ги параметрите на моят компютър. Виждате, не са никакви, просто... Да. Само за това. Така. И след това ми се появява ето това прозорче. На производителност първо сте на разширени на английски, който е Advanced. Производителност на английски, който е Performance. Давате на настройки и давате на нагласи за най-добрата производителност. След което вашият компютър ще придаде вид като на Windows XP. Някакво такова горе-долу. Но пък доста помага за игрите. Дига много и то FPS и като сте и с Optifine сте супер. Но виждате, много гадно става и случая, който може да търпи, може и така да кара. Който не може, си го прави само за игрите и тъй. Аз си го правя за тук на това, на първото, нека Windows избере най-доброто за моя компютър, понеже си ми е добре и с него. В смисъл, дигам си 100 FPS и съм доволен. Не знам защо, хора, ако някой може да ми каже, на мен в момента като снимам в клипа не ми лаги, а в клипа като го кача излиза, че малко лаги. Това ако някой може да ми помогне, нека да пише в коментарите или на Support Skype, Fan Tutorials, ще направя скайпа и ще го оставя в описанието. И да, хора. Другото нещо е да отидете на Майнкрафта. Това не го помня много, да знаете само. Ето свойствата на Майнкрафт. Така. И отидете на съвместимост и давате на етия. Това ще ви е изключено. Вие давате на деактивирай визуалните теми и забрани мащабирането на дисплея при високи стойности на DPI. Да. Така. Давате на приложи и на ОК. И да, хора, какво още да ви кажа? Горе-долу това е основното. Ако ви е харесал клипа, лайквайте, абонирайте за мен и до скоро!